Страхотните суперфайтове, които са подготвили нашите организатори, мачове, които са с огромен заряд. Първият от тях е в категория до 51 килограма и половина. В червения ъгъл на ринга каня Моника Баласао, Румъния. Ето сега една интересна среща. Да, много интересно. Ето сега би казал нежната половина на мъжкия, на кикбокса по-точно. Това е още една румънка, Моника Баласоу, която така е шампионка на Румъния, доколкото разбрах. Две победи, една загуба на профи рънга. Сега обаче нека да видим, аз така лично също имам големи така сантименти и симпатии към Пламена Димова, не само, че от Варна, ми доста често ни помага в коментарите. Определено от най-класните български състезачелки. Да кажем, световна, двукратна европейска шампионка и във всички стилове, и К1, и Муайтай, многократна републиканска, да, също. И доколкото разбрах, тя си двоумеше от след тази гала, дали ще участва на световното първенство в Сараево. Да, да участва. Да, ето е Пламена Димова, впечатляващо излизане. Атрактивна е. Да, не беше се появявала на ринговите Пламена. Имаше контузия, колкото разбрах, доста време лекуваше. Да. Това беше едно от нашите желания да видим на ринг. Не знам дали си гледал някой след това повторенията на първата част на Savage's Kickboxing, но тя беше мой гост, коментирахме тук и на няколко пъти спомена, че ако слушат организаторите в лицето на Добромир Иванов, да, може да направиш шоуто. Чух това, но... Едва ли само това е било причината? Не само това, да, по мен е клас състезател, който определено има място на професионалния ринг. От което е, че и за нея е добре, тя направи малка пауза. Надяваме се да се възстанови на 100%. Този матч имаше и негови особеност, така да кажа, защото румънска състезателка до преди седмица преди боя не беше на 100% сигурна, че ще участва. Беше в болница за около седмица Моника. Но виждаме усмихната. Надяваме се да е в добра спортна форма. Да, приятно изглежда румънката. Така, но колкото да не е професионално, да по-симпатична ми е Пламена Димова. Е, определено. Queen of the Ring, както тя са кредитите на ринга. Наистина необходимо ми беше една такава изява доста време. Така знам, че много здраво тренира, но добре ще ги различавате, уважаеми зрители. Пламена Димова, по-висока. Да, определено по-ниска румънска състезателка. Ми това за няколко пъти вече ми направи впечатление, че ръстовото превъзходство, особено при жените, няма никакво значение. Да видим, сега след толкова много тренировки, какво ще покаже Пламена. Застава на центъра на ринга румънката, което... По-ниска, но по-компактна, по-мощна изглежда румънката. Определено. Определено започва с интересно. Да, категорията, само да уточним, че е 51,5 кг. 51,5 кг. Надяваме се да станем свидетели на доста зрелищен сблъсък. Добър апрекът тук в черния дроб, който не си помена, но износи си го спокойно румънката. Ето вече ти помена за центъра на ринга. Да. Промениха се нещата. Отпусната е, раздвижена е. Ето отново. Да, има пропуски в корпуса румънката. Доста удари пое за това малко време там. Ние личат обаче на сега, да, така добре ги помнят. Явно има добра поносимост. Ето чуваме от лагера Краси Кирилов да раздвижва повече, макар че добре се движи. Търси клинча румънска състезателка. Най-вероятно вече се дава сметка, че срещу себе си има сериозен противник. Да. Да уточня зрителите, само при няколко месеца Пламена се пусне на държавното първенство по бокс, където на финала загуби от националката Габриела. Така че универсална състезателка, бих казал.
Смени гада румънката. Дяваме се, дем още какво да покаже. Да, върви и този първи рунд. Да, върви напред. Харесва ми, че върви напред, че е агресивна, защото това е предпоставка за много хубава среща. От тук много тежко круши влезе страна на пламена. Отваря малко ръцете си румънката, когато върви назад. Тук 3-4 колена. Да. По-разнообразна е пламена Дилма до момента. И определено по-опитна. Румънската състезателка е на 18 години. О, значи тя първа изгряваща да. В спорта. Еми за 18 годишна мисля, че много добре си стои. Да, но ми правя чест, че прие тази среща определено. Да, и както ти кажа, че имало и здравословен проблем. За момента не личи особено здравословния проблем. Сиди твърда на ринга, дори да влезе удар, го износва без проблеми. Сега добра подсечка на пламена. Все пак не можем да отбележим и двете са с много така, особено пламена. Стайлинга е много фешън. И такъв първи рунд, който... Проучвателен, даже бих точно, казал. Да. Пламена доста отпусната в първия рунд. Нямаше напрежение толкова за нея. Може би проучваш съперничката си така, как да подходи по-нататък след нея. И двете обаче виждаме, че не сядат. Чува се, говори нещо пламена, просто не мога да чуя какво. Много добър съвет тук от страна на Петър. Да, на засрещане с коляно. Много добър съвет. При положение, че румънската седателка е по-ниска, може да използва този прием пламена. Виждаме, че румънката не диша тежко въгъла. Еми хубави указания, да видиш. Определено мога да кажем, че това е проучвателен рунд. Има достатъчно време да покаже пълния си капацитет пламена Дилма. Поздравиха се двете. Наистина. Да видим сега какво ще ни предложат Моника Балансуел от Румъния и пламена Димова. В синия ъгъл, румънката, червения, добре започва. Да, тук добър кик пласира румънката, но виждате, че при пламена не отрази. Тук много хубаво се видя. А тук по правилника нямат право на това навеждане с две ръце към коляното или задържане. Идеята на правилника е максимално да се изчисти боя, да няма клинчове, да няма дърпания. Ами то не е, първо не е гледаемо и за зрителите не е интересно изобщо. Макар, че създателите си отдъхват така. Взимат си да, няколко секунди. Да, определено някой. Други пък се морят в клинча. Да. Но колкото по-атрактивна е срещата, толкова по-добре за публиката. Реално погледнато, тя е и движещата сила на тези мероприятия. Трябва да останат доволни от това, което гледат. Да, колкото и грубо да звучи, зрелището си е зрелище. Естествено. Да. Тук се размина с левия кик румънката. Тук се една хубава размяна. Добър десен влезе пламена. Опитва се обаче румънката винаги да излиза с удар от тези. Но аз така наистина ми излизаше малко на по-голяма, не знаех, че е на 18. Тук проблем с протектора. Нормално е, при жени трябва да се обръща внимание на тези неща. Да, здравето, разбира се. Аз тази връзка бих искал да кажа, че преди месец в ефира на B1B Action TV даже по-малко предавахме на живо европейското по бокс за младежи и девойки. Специално преди девойките ме направи пищане изключително много клинчове. Охо, тук е много добро засрещане от пламена. Тук браво, много браво, добро тук... майгери. Съживи се пламена, да, румънката да, влезе в размяна, виждаш. Да, наистина става двобойта, като румънката ни отстъпва. Не отстъпва, застава срещу нея и влиза в размените. Две хубави атаки обаче на пламена да отбележим. Да, по-точно чудари бяха ние неопределено. Еми опита си е опит все пак. Не. Знае кога да натисне. Но аз лично искам да видя още от нея. Знам, че може да покаже. Да, малко по-пухкавичка ви се вижда румънката, но... Определено, това... телосложението не е много... адекватно на спорта, но
Реално погледнато. Видяхме Анди Руис как прилича на... и какво направи Джошуа. А тук трябва да ги раздели съдията. Да, да. Мисля, че по мен няма полза от тези клинчове. В чистата игра тя би била по-лесно би наделяла. Да. Виждате, по-отпусната. И тук да, хубаво. Бекфист, това, че ето пък върна румънката едно дясно круши. Еми да, приятно съм впечатлен от Моника. Ето чух ти се, че... чува си във ъгъла, да, да ни дава толкова пространство за работа. И Краси Кирилов също каза да ни дава толкова пространство за работа. Но и все правилни съвети. Естествено, да. Вича румънката колко спокойно диша. Да, да. Определям физиономията и виждам, че са и обяснили, че срещата не върви добре за нея. Жалко, че не разбираме румънски. Какво? Не, аз си мисля, че Пламена в третия рунд, така са по-развихри. Очаква се, да видим. Да, но наистина сега като ми обърна внимание, толкова спокойно седиш румънското момиче. Тя е готова за началото на срещата в средата на ринга. Трети рунд, аплодисменти за Моника Баласао и Пламена Димова. Отново се поздравиха, похвално. Да видим сега третия рунд, какво ще ни предложат. Да видим дали Пламена ще работи по инструкциите на ъгъла. Дали ще тръгне по-напред, да скъси дистанцията, да работи повече тя. Аз мисля, че и румънката така ще се поактивизира. Да. Така, румънката определено е инициаторка на тези клинчове. Да, определено тя търси повече клинча. Трябва малко да се активизират и двете състезателки, като за третия рунд определено прекалено много изчакват. Тук беше... Доста опасен удар от страна на румънката и попадна. Хареса ми, че и пламена го износи. Изненада. Да, на удара попадна. Много добра техника от нея. Много опасен удар между другото. Дали пък обаче нещо показва към крака си? Не, няма нещо. Страхотна техника тук. Да. И наистина много изненадваща. Тук отново с петата. Значи, показа, че може да... Показа зъби румънката определено. Точно. Еми това ето, трябва да амбицира. Да. Еми да, трябваше да я доса. Трябваше да се случи това може би във втория рунд. Пак има проблем с наградника, може би. Определено две много атрактивни техники. Впечатлен съм. Има бъдеще. Със сигурност Моника Баласао. Ела запомним това име. О, тук вече хубав удар на пламена. Ето, чукваме отново предимно коляно, няма ваше, така поне са указанията, но пламена може би най-добре знае кога да ги използва. Ми казал, че тази последна минута на двобоя трябва да... Той работи с колената, но ето румънката инициира клинча. Играе доста зряло. Да, за възрастта си. Да. В определени ситуации темпото, прегръща. Тук хубаво ляво крушение, едно и пламена върна. И ми да, предполагам, че се е отразило така дългото отсъствие от... Загубила и ръгови ритъм, но пък опита си е опит и... Класата си е класа. Сега в момента тук е много добро дясно. Ето, това е истинската пламена. Това трябва да се случва, да. Събуди се и публиката. Ами... Чува ти съвета, скочи с коляното напред. Да. Но много бързо скъси Моника и нямаше как да попадне точно. Ето много се стара да работи с Бекфист.
Интересен финал, хубав трети рунд. Да, доста повдигнаха темпото и приемите даже в третия рунд. Много различни техники, много повече размени. Ей, румаката се самочувствие, вдига и ръката, Моника Баласал. Не направи изобщо лоша среща на румънската състезателка. Ей, все пак мисля, че Пламена така повече качество показва, така че... Да, безспорно, имаше малко просвети в играта на румънката, но определено победата колебани, би трябва да запламена. Но браво, 18 годишна момиче наистина. Но доста пъти бяхме свидетели на мачове на Пламена, когато опонентките ни изкарваха до края на срещата. И аз очаквах така да приключи, но... Да, мисля, че доста добра среща, за да може да играе третия рунда. Влизаха в размени, получаваше и тя удари, както... 51 кг и половина беше... Но да видим крайното решение. Победителката е голямата българска шампионка... Очаквано, да, естествено. Не е достатъчно това, което направи Моника в третия рунд, за да спечели. Спокойно при Моника така решението. Аз забелязвам, че е достатъчно адекватна да знае какво се случва на ринга и какъв ще бъде резултата. Но пък с тези няколко много така атракции... Връчва също награда на победителката. Благодаря на нашите партньори още веднъж. Е страхотен матч наистина и за двете. Пламена, искаш ли да ни кажеш... Доста свежи си за след срещата. Моля? Окей, добре. Пламена, за да не иска да говоря, значи не е добавно от себе си, познаваме много добре. Е, 100% съм сигурен, че искала да завърши срещата преди третия рунд. Но някой път не се случва то. Я да я чуем все пак. Пламена, си вие сте приятелите ми, които са тук и ме подкрепят, обичам ви. Разбира се, благодаря на треньорите, бидайки перфектни. Искам да кажа, че това предизвикателство го приехме в последния момент и много малко време имаме за сериозна подготовка, но съм много доволна. Винаги страхотен екип. Благодаря още веднъж на организаторите, искам да кажа най-вече, че съм тук тази вечер и че във Варна и на всички вас. Забавлявайте се. Надявам се, шоу. Браво, позитивна, да. Позитивна, браво. Да. Много хубав призив. Благодарност към тренерски екип. Всеки състезател трябва да уважава треньорите си, към организаторите. Ето виждаме, да, залата да така, тези празни места, които виждате, уважаеми зрители, залата е 5100 места, така че мисля, че са повече от 2000. Повече от 2000 човека, да. В двата странични сектора също имаше доста хора. Ние включваме и VIP масите. Да, където са... Ами хубаво се получи, да. Аз съм Пламена Димова, знаем какво може всички, но пък Моника Баласал, само на 18 годишна, наистина бъдеще пред румънската състезателка. Сега обаче се насочваме към вече по, бих казал, тежките срещи. Диан Галинов, 72,5 кг срещу украинеца Дмитрий Васюк. Доколкото си спомня, той беше гости в първата гала в Шумен. Да, това е среща реванш за двамата. В предната им среща Дмитрий Васюк наделя над Диан. Много трудно, здравен матч. Определено трудно, получи си хубава среща. Надявам се също да се повтори тук сега. Но имайки предвид стила на игра на двамата бойци, съм сигурен, че матчът ще бъде оспорван. Кора в украинеца, да е определено, Дмитрий Васюк. Също може да се каже за Диан. Диан, точно също така. Също много кора в състезател. Още повече той пък загуби точно пред собствена публика и така мисля, че не му е било много приятно. Сега ето има възможност за изява. Е, да, време беше да видим да чуем така руско излизане. На руски език имам предвид, украинско. Да, много е важно нашите състезатели да могат да премерват сили с чужестранни бойци, за да може да сверяваме часовника. Точно така, да. Особено когато бойците са класни. Ами за да го каните втори път, мисля, че Васюк е заслужил. Страхотна среща, да. Страхотна среща направиха в предното издание. Дигнаха публиката на крака. Да. Сигурен съм, че тук ще се случи същото. Наистина това са двама атрактивни състезатели. Двамата стила им е да вървят напред, да търсят боя. Просто. А, виждам, че рефер така спокоен съм, Краси Димов. Доколкото знам, е и председател на сирийската колега към Българска конфедерация кикбокс и муай-тай. Така че е опитен. Надявам се, всичко ще бъде по правилата. Ето виждате, две много изтренирани момчета. Просто и двамата да. С хъс физически изглежда страхотно. Да, изчистени е много добре. Тук вече... Много нахъсан ми се видя Диан Галинов. Така... Има да си връща. Определено трябва да бъде нахъсан. Особено пред
родна публика тук във Варна. И да, ако направи аналогия, и Али така искаше да направи реванш срещу другия румънец, но не му се получи. Това е страхотен пример. Човек, когато е неподготвен, не трябва да надхвърля себе си. И тия причините са комплексни, предполагам, но да видим сега какво ще ни предложат двамата. Така, определено много така, внимание трябва към Власюк. Ако си извлякал необходимите полуки, Дилян Галинов, така че... Доста твърд си Власюк, сменя гардовите, играе много правилно. Още предния път го забелязахме. Това типично ли е за украинската школа? Или? Бих казал, че украинската школа е една от наистина много добрите. Ние нямаме чак толкова големи наблюдения на тях, защото не са в Европейския съюз. Имам преди, че не се изявяват в Европейския съюз точно толкова. Повечето насочени към руските състезателни формати. И Азия, определено. Доста украинци се изявяват в Азия. Достатъчно е споменен братта Кличко, сега ако не се лъжа и Усик също, да, така че. Без проучване започва първия рунд, вижда се как и двамата не мислят да губят време. Да. Малко по-висок е Власюк, до момента няма никакво значение. Да, този среща определено предния път, видяхме, че днес не нямаше значение. О, тук хубаво, едва две попадения на Диан. Точно в целта, хубаво. Доста по-спокоен изглежда, да. Доста по-спокоен изглежда, позволява си да сваля ръцете долу. Но пък украинеца държи центъра, така като... Да, както споменахме и предните срещи, в професионалния кикбокс не е задължително, който държи центъра да е победител в срещата. Но и това често се променя, в зависимост от как вървят рундовете. Когато един създател се умори, това може да се промени лесно. Тук е хубаво ляво круши на Власюк. Да, успява Власюк да го изненада, Диан Галинов. И то затова големите създатели са големите, тъй като успяват да сменят. Старва прави чудър Диан в момента. О, сега... Малко удар след... Команда стоп, да, трябва да се извини. Асетимов веднага ще поправи грешката. Неволно вече, разбира се, бе тръгнал вече. Двамата с голямо желание за победа, сигурен съм. Тежки удари, тежки удари, плътни. Единственото, което е, че гарда му е много долу, но явно му се получават нещата. Много по-добре започва втория светлобой срещу Власюк. Да, тук е Старвайна, дясно крушие за малко. Да, ето чухме, дигни ръцете. Нормално указание от тъгава. Да, определено много хубав първи рунд. Да, и Власюк е той от тези бойци, които няма да седнат да почуват. Виждаме сега как неговият треньор с така и по езика на тялото съдя. Има повече агресия, иска да вложи и по-разнообразни. Но мисля, че Диан Галинов с малко, но така има леко предимство в тази среща. Наистина много близък първи, но това може да се промени още в началото на втория. Преимуществото за момента е малко, ако изобщо го има. Да. Крехко, така че без значение, трябва да си продължи да се работи. Ето още от първия гон, момчетата влизат в размяна. Да. Може би има... Краседимов, да. Има проблем с седалката във ъгъла. Да. Тук победител от размяната за мен излезе Диан. Ето хубаво ляво круши отново. Да, на някои пъти му дадаха съвет и успя да го реализира. Тук се про... Старая с колената да го пробие Васюк.
Ми опасно контрирай, той също не... Да, виждате, момчета в постоянна размяна, в постоянна схватка. Тук няма време за почивка. Много високо темпо държат. Да видим дали ще им стигат силите и за третия, ако да, така продължават. Да, това ще бъде много добре, ако могат да изкарат три рунда на това темпо, ще е супер атрактивно. Защото в първия сблъсък, качили Васюк запази малко повече сили за финала. Беше точно малко... така беше. Трябва да дигне само гарда си Диан. Определено това ще го подобри играта. Да, на някои пъти чух, че горе по-горе ръцете, но... Но и Васюк не се възползва максимално от тази ситуация. Мисля, че може повече полза да извлече. Не мисля, че не го виждат. Тук е хубав десен на Диан. Зачести клинча малко. Да, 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 във втория рунд. Хубав прав на Васюк. Пускай удари Диан, доста от тях попадат в гарда на Васюк. Правим впечатление от тук пак страхотна да, размяна, хубава, коляно да. На Васюк в размяната. Не знам дали от умора или от нещо, но много зачестиха клинчовете. Да, и аз според мен от умора, но е твърде рано, още трети рунд. На натисканията от да, също... Тежко дишат вече и двамата. Ами, доста високо темпо, наистина трябва да кажем. Тук хубава размяна, полза да. За Диан. Все пак 72,5 кг. Тук отново той... Тук отново още веднъж. Много добро, но ваше му вижте да. Износи го Васюк. Да, без проблем. Натиска на Диан и осезаем. Тук много добра атака за него, по даже няколко поредни атаки. Силни секунди на Диан Галинов. Много силни. И похвала за поносимостта на удари за Васюк. Тук се старае с колена да работи Васюк. Пак клинч. Браво, браво и на двамата. Определено хубав втори рунд, много хубав втори рунд. Очакваме да видим какво ще се случи в третия. Разгърнаха доста играта в разлика от първия рунд. Да споменем все пак Васюк, ясно от Украина шампион на страната, но Диан Галинов е от ММА и Варна, треньор Светослав Желев. Точно така. И доколкото прочетох някъде мисля, че се готви за световното в Бахрейн там. Да, по ММА и следващия месец. Значи това можем да кажем, че е една от генералните има репетиции, много важна. Да, за боя в стойка определено. Корав съперник е Дмитрий Васюк, както и да го погледнем в... Всички аспекти. Браво на Диан. Ето указание в другия гал. Вече и двамата не се надиша тежко. Мариана Лекция виждам. Да, ето също известно име. Не знам дали също Мариан и той ли е в щаба на Ерме? Да, помага. Да. Мариан също е в щаба на Диан. Той взима участие в неговата подготовка. Ми нормално се вълнува и той. И да видим сега. Дигна се ръцете в момента Диан. Да, последни 3 минути явно. Явно указанията са били малко по-настоятелни. Ето живи си публиката. Предусеща, че ще има екшен тук в третия рунд. Да, то лесно е да се каже натиска. На ринга е съвсем друго. Очаквам да избухнат състезателите. Наистина искам да видя желанието за победа на Диан в матча реванш. Добър кик тук, нищо че попадна в гарда. Доста корав съперник днес на Васюк. Сиди стабилен. От тук много хубаво засрещане. Браво, да. браво на Диан. Тук отново на контра, много добре изтегли. Оживи се залата, да, започнаха да се чуват възгласи Дидо, Дидо. Но така и трябва да се подкрепят състезателите. Да, даже доста сериозно се чуват възгласите, да. Браво. Това е доста мотивиращо за състезател.
доста сериозна подкрепа за него. Необходимо му е да вече решаващи, бих казал, минута и нещо до края. Определено и взе инициативата в този точно рунд. Точно Власико стъпва. Браво, да, тук отново. Веднъж. Ето, много добре се предпазва от ударите. Усеща момента и 2-3 пъти го изненада с тези леги крушета. Доста добър до момента трети рунд за Диан. Взе центъра. Малко по-свеж ми се вижда. Да, но доста по-свеж ми се вижда наистина Демен. Виждаме как Власюк не сварва да върни вече ръците на главата. Левия отново попадна за Диан. Еми, явно го води не само така мисълта за реванш, но спортна злоба и хъс, така вкарва Диан Галенов. Тук отново по-рязката, по-силната комбинация е неговата. Вижда се, че скоростта е различна. Продължава да работи. Не е този Власюк от първия двубой, определено може да кажем. Или може би не е този Диан от първия двубой. Да, точно така. Възможности са две. Но определено ето тук с дясния крос, макар че получи удар след това. Но вдигна много интензитета на ударите Диан в третия рунд. Ето изтегля, изчаква. Тук. Да, ще изслуша отборяването на Краси Живов. Не е съгласен Васюк. Не е съгласен, да. Ами, не знам твоето мнение. Трябваше ли да има отброяване или... така е решил Краси Димов, явно е най-близко до ситуацията, усетил, да? Но ето, то пак беше точно в преди не края. Че... Да, ще го кажа някакво. Не мисля, че... За мен не мисля, че този нокдаун ще натежи излишно много в полза на Диан. Но от така или иначе бе по-добре. Рунд, да. Да, от това, което видях третия рунд, мисля, че заслужено би трябвало да вземе срещата. Просто показа повече хъс, с повече комбинации, по-рязки удари, по-тежки удари. Накара Власюк да увисва. Дори и нокдауна. Мога призна, че днес не видях много добре дали имаше удар или не. Yes. Определено Власюк не беше зашеметен като стана. Да. Беше в абсолютна кондиция, но... Трябва да се доверим на рефера. Мисля, че... Не мисля, че това е най-важното в момента. Не е съгласен Власюк. Okay, трябва и да приеме сега. Имаше спорове за тази среща още на самата вечер. Аз много се радвам, че имам възможност да изгледам от трето място. Ето виждате спортния министър Красен Кранев. Много се радвам, че мога да изгледам по този начин срещата и да видя реалността каква е, но определено мога да кажа, че Диан заслужава. Заслужава да вземе тази среща реванш. Дори да го нямаше този нокдаун на края. Да, третия рунд определено е негов с повечето точни удари, с по-свеж беше в третия рунд, позволяваш да натиска, да изтегля и да контрира. Сега на ринга излизат двама доста млади и вече доста опитни състезатели. Константин Михайлов, Пуара Прайтен Гори е единият състезател. Много титулованец с много професионални срещи и също време много млад. Мисля, че е на сорта на 19-20 годишен Константин Михайлов. Да, в категория до 70 кг. Друг също много млад и вече доста така с доста титли, Али Юзир. Който аз поне не го забелязвам тук във Варна, но колкото знам работи и тренира в отвъд океана. Да, Али излезе... Мога да объркам в момента държавата, но... Професионалната му кариера не е в застой изобщо. Играе в чуждестранни турнири, трупа победи. Надяваме се да видим още по-добър Али в момента. Това е едно отличен опит, мога да кажа, доста скромно и доста възпитано момче. Той заслужава всичко, което му се случва за сега. Кариерата му е във възход, то е доста добър. Дано тук да покаже развитие още повече, отколкото сме свикнали да го гледаме. За Константин можем да кажем, че той също бележи развитие постоянно. Така че тук, ако трябва да съм честен, аз не мога да кажа кой би могъл да бъде победителят. Наистина съм 50-50 в тази среща. Да спомням само, че Али Юзир от спортен клуб Вокил. Да, Вокил Варна.
спокоен изглежда Али. Вече наистина достатъчно опит на трупа. Рутиниран състезател. Също се отнася за отсрещния гъл. Ами, мисля, че сравнително еднакви на височина. Да, бих казал, че доста ръстови състезатели за тази категория. Съсредоточение двамата преди началото на двобоя. Да видим какво ще предложат. 70 кг, така че имам като че ли повече фенове на Али Юзиер в залата, но това още е в началото. Все пак е от Варна. Да. Ще има ли проучване или директно? Не мисля. Не мисля, виждаме, че директно тръгват. Браво. Да, от тази гледна точка доста високи са и двамата. Че Юлия доста, Юзиер е доста израснал, така поне от последния път. Да, виждаме, никой от тях не остава длъжен в размяната на удари. Веднага гледа да отговори на получения удар. Да, и тук виждаме предимството, както и ти каза, че на 14-15 години, ако тръгнеш така добре по сцената, как след 3-4 години вече си с доста титли на, не само у нас, ами на европейска и на световна сцена. Ами доста добре седят и двамата за, също за тази млада възраст. Бих казал, че ако гледа човек, който не ги познава, може да... По такъв начин седят на ринга, като много опитни състезатели. Ето коляно, нали, лоукик, после браво. Размяна на кикове. Ето виждате, никой не остава длъжен. Единия хвърля кик, другия връща веднага. Като стилове, как би ги охарактеризирал? Ами аз в Али виждам нещо, което е като промяна. Той преди не беше така типичния състезател, който постоянно да натиска, но сега в момента държи центъра на ринга. Има впечатлява доста. Променил се, станал е по-твърд според мен. Константин, той си е агресивен по принцип. Ето виждаме с рязки удари, стара се да влиза в размени. И двамата имат атрактивен стил, който би бил търсен от промоутерите. И не само, и доста чисти техники използват. Да. Начина на нанасене на ударите, на киковите, всичко е наистина правилно. Много хубаво Майгери тук в носа влезе. И пак Али държи центъра на ринга. Малко ми се струва, че излишно се навежда Константин. И може би такива са указанията от страна на треньорския щаб. Имайки предвид ръста на състезателя, че може да бъде уязвим от към колената, още при влизането. Ето виж, при всяко влизане той слиза един етаж надолу. Мисля, че това няма да остане незабелязано от Али. Той има достатъчно опит. Така страхотен опит за бекфист. Да. Но виждате от другата страна, всичко е попаднало в ръкавиците. Да, добре, ето, го блокира. Чухме сега, не се навежда е толкова. Значи реално значи, забелязват, значи, да. Добър първи рунд, бих казал, да. Че нямаше получени тежки удари. Да. Имаше много комбинации, но всичко беше обрано от гардовете. Това говоря за наистина стабилна подготовка от страна на двамата. Много събрани състезатели, които правят много малко грешки, реално погледнато. Надяваме се с умората и с развитието на матча да се получат пробойни в някои от тях, да се дигне малко екшена. Но определено много добра постройка и на двамата. Почти не виждам грешки в нито един от тях. Така свеж изглежда, Али Юзиер. Малко по-тежко дише... Константин Михайлов. Надяваме се да го видим в близък кадър и него, но Али определено се чувства добре. Мога да кажа, че Константин е много изморен. Ще видим какво ще се случи в този рунд. Да, доколкото успях да чуя само няколко фрази към треньора, към Константин Михайлов, по-съсредоточен, по-точен и по-високо. Да, определено малко се понавежда. Правилно се забелязал, да ето тук още с гонга веднага атака. Наистина очаквам и Али да усети това и да започне да го контрира. Тук хубав прав влезе на контра за Али. Е, чуваме коляното, значи да. Правилните указания са си от страна на ъгъла определено.
Въпросът е, че той трябва да ги принесе на ринга. Пробава с това втори път, с това Майгери. Много е странно нещо, което наблюдаваме в момента. Двама изключително добре подготвени състезатели, понеже са наистина много добре построени, не позволяват да влядат чисти и тежки удари. И за момента изглежда, че рунда върви леко, но и двамата получават наистина много тежки удари в гарда. Тоест може да кажем, че защитата преобладава над атакуващия стил. Те атакуват, но става просто, че не правят грешки, не попадат чистите удари. Ето, Али започна да използва колената. Да, вкара ги в действие. А виждаме, че не е толкова наведен вече. За него е по-добре да не бъде. Харесваме това, че и двамата вкарват сила в удара. Ето Константин. Тук... О, да. О, разбития носа. Носа, да. Кръв, дано да няма нищо сериозно и да може да си завърши срещата нормално. Това предполагам и ти много добре го знаеш, че е много неприятно да загубиш с медицински... Определено, но не мисля, че е толкова сериозна травмата. Но продължава да се навежда, когато тръгва напред. Много добра работа с краката и на двамата. Страшно много кикове, тук хубав десен крос от Константин. Пропусна тук. Почнаха да влизат в размени. Почнаха да влизат в размени двамата. О, ето тук добре. Добре. Михайлов много... Започна да натиска Константин, но... Просто не попада чистия удар още. Според мен също заслужават аплодисменти. Тук публиката е претеила дъхта, като че ли очаква нещо. Явно е доста интересно за... Да, внимателно. За тишия пред буря, бих казал. Но виждаме, че Константин взе центъра на ринга. За разлика от първия рунд, просто неточни са неговите десни кросови, отиват зад главата на Али. По-активен е Михайлов, да. Да, промени се активността определено. Ето, най-сетне публика, заслужени аплодисменти. Наистина са заслужени, но продължава да влиза с голямо навеждане. И тук наистина много добре сте ги подбрали като съперници. Тук получи удар на засрещане Константин. Но определено промени стила, тръгна напред. Промени начина на игра, явно е получил правилната инструкция в ъгъла. Ето от ъгъла на Али също инструкцията. Видяли се, че той изтърва центъра и... Отстъпи, да. Мисля, че малко по-активен е Константин Михайлов, да, в този втори рунд. Определено той взе центъра на ринга, той започна да пуска повечето удари. Малко повече сила виждам в самите удари. Ами да, мисля, че не е толкова сериозно, че ще успее да издържи. Да. Би трябвало евентуално да е силно кръвотечение, ако има някакъв голям проблем, но за един от мисля, че няма да е проблем. Е, все пак сме К1, не е балет, така че нормално да има. Много добър съвет в момента от тъгала. За срещането, да. Много добър, да. Виждаме колко адекватно подхождат, колко са подготвени тренерските щабове на състезателите. Искам да чуя какво се казва и тук в момента, но не успявам. Но това, което чух във ъгъла на Али, определено прекрасни съвети му дараха секундантите. Точно, както казвате, важно е да ги опозитори на ринга, как ще ги прецизира. Да, пренасенето на ринга е вече друго нещо. И последният трети рунд, тази среща до 70 кг. Започва Али, пак взир, без проучване. Да, няма никаква подготовка, директно хлъзна се тук. Още така, трябва да тръгне напред Али. Ето умекна, как бързо прецениха. Почна да работи с колената, просто трябва да ги пуска по-често, може би. Дали пък не е била такава и тактиката, по-активен първи и трети рунд и по-пасивен втори, може би? Възможно е, всякакви тактики съществуват. Ако наистина натисне в този трети рунд, мача би бил негов. Константин не изчака тук. Али отговаря на абсолютно всичко, което Константин пусне. Комбинации чуваме за щаба на Али Юзир.
Добро коляно тук отново в тялото. Ето водещия, наистина. Среща е много на високо ниво, много интересна. Но, както ти каза, ти е претеила дъх. Но просто е много, много близка удар за удари. И аз се гледам по този начин също. За малко разминато Константин. Апреката влезе. Пропуска тези десни кросове, или за щастие обаче не попада точно. Или този ни също попадна, но беше лек. Да. Хлъзна се сега. Но определено, ако иска да спечели, ще трябва да натисне. Браво, тук хубав отговор във вътрешния крак. Тук мисля, че доста позачервява вече бедрото на Михайлов. Опит за бекфи сега не е особено успешен. Контрира го добре. Мини показват за сега признаци на умора, няма клинчове. Да, единствената разлика е, че Константин върви напред. И това впечатление от да, през тази равностойна да. Среща, може това впечатление каже, ще бъде да, взето под внимание от съдиите. Старай се да пуска повече удари и да натиска. Дори и да са в гард. Но ето виждате как повечето работа е негова. Сече го по ъглите, не го пуска да влезе в центъра на ринга. Да, чухме, ето няма добра време. Много добра тактическа постройка на Константин в третия раунд. Много добра. Въпросът е дали ще издържи физически. Добро, ма ваше просто малко силата липсваше. Но последни секунди. Еми за пореден път ще се повторим вече. Съдите отново така доста равностоен матч. Браво и на двамата. Аплодисменти. Доста трудна задача. Дига да съдите, Константин Михайлов. Определено третия рунд за Константин. От това, което виждам. Али Юзир се опитваше през цялото време да контратакува и да не позволява директни удари. Наблюдавахме наистина много тежък матч. Промени развоя на събитията, Константин. От отстъпваш първия рунд и даваш центъра на ринга. По инициативата. Да видим какво ти е усещането в червено ли ще... Аз мисля, че Константин е червен ли? Да. Мисля, че трябва да отиде матча в червения ъгъл. Не защото ли не беше по... Как да кажа... Слабия боец, аз не видях никаква пробоина в него, но просто може би му трябваше малко по-голяма активност. Повече агресия, да. Точно така. Просто активността и агресията в последния рунд бяха на страната на Константин. Да видим се. Технически бих казал, че двамата са на много добро ниво, няма кой знае какви разлики. Здравко, Гузманов, той пък иска да коментира и да напомни за една друга инициатива. Уважаеми зрители, след съдийско решение, победа за Константин Михайлов, прави Тенгори! Да. Оказа се прав, наистина. Това не беше един от най-добрите мачове на Ели Юзир, но заслужено съдите така се. Ето поздрави между двата щаба. Така че в тази среща, 8 в Saveges Kickboxing 2, Константин Михайлов се иско решение победи Али Юзир, които получават сега от организаторите почнати плакети и грамоти. Разбрах, че има една страхотна инициатива близо до спорта, далече от... Сега нека да чуем и други от организаторите, Здравко Кузманов, за инициативата, която спомена и Добромир Иванов за децата. Голяма част надявам се от децата, които са тук. Вложихме много идея в това децата да участват в тези мероприятия. Въпреки че има кръв, надяваме се, че повечето е шоу и дисциплина. А това е много важно в нашето общество. Когато всичко е какво е мизерия, може би по-скоро мера, така беше на бъдеста. Аз искам да благодаря на всички, дошли в тази зала, да подкрепят бойците, да подкрепят спорта. Благодаря. Отново да казахме, че Варна е столицата на бойни спорта. Браво на всички вас! Надявам се, скоро се видим пак. На 26 октомври мисля, че може да има събитие. Трябва да подкрепим него. Всичко хубаво, лека вечер на всички. Чух ти Владимир Валев питбола. А сега и щастливия победител, Константин Михайлов. На моя съперник Али Юзир.
Защото без него това нямаше как да се случи. Нямаше как да покажа, че аз съм по-добре. И затова искам да благодаря именно и само на него, на първо място. След това искам да благодаря на моя тренер Иван Иванов за всички тези тренировки и тази под, която ми помогна да го победя. Благодаря ви много за тази вечер. Искрен, Константин Михайлов. И аз ти благодаря, нали, Озир също.